сведения от пътувания, посетени географски обекти, държави, селища, природни забележителности и така нататък. Жанрът е деликатен, защото от една страна чисто фактологическото представяне на преживяното може да остане сухо и неразбираемо, а от друга да се превърне в обикновен пътеводител и от трета да се превърне в информационна лавина, в която читателя да се загуби и да се задуши от прекалените факти и събития в пътеписа. Освен това, в повечето случаи, авторът акцентира върху лични преживявания, които е твърде възможно да не са интересни за читателя. Това усложнява взаимовръзката автор-читател и се появява въпрос: какво всъщност иска да сподели с нас автора? Дали това наистина е желание за сближаване с хората, които не са имали и няма да имат възможността да посетят описаните места, или всъщност е своеобразна суета, предизвикана от желанието му да изтъкне колко много забележителни места е посетил? И понякога отговорът на този въпрос е труден и впечатлението от прочетеното не е това, на което авторът се надява. Аз служебно, по работа, съм живял и обиколил 4 континента, но едва ли бих могъл да напиша своите, понякога досадни преживявания в различните държави на различните континенти, където съм бил. И след това умотворческо разсъждение ще премина към същността на конкретната тема. Какво представлява сборникът "Вдъхновение за пътешествия" и защо се струва да се прочете? Предполагам, че Ани е избрала това заглавие, защото чрез съдържанието на книгата се надява да разкрие на читателите своето виждане за планината и пътешествията въобще, като източник на вдъхновение. И точно това е главната провокация към читателите. Тази книга на Анелия Рачева е по-различна от предишната. Сборника разкази "Търсене на щастието", тя разказва историята на хора от реалния живот, които, изправени пред непредвидени обстоятелства, по свой си начин търсят пътя за постигане на щастието. Попаднали в различни ситуации, хората са склонни да проявят страни от характера си, за които дори и те самите не са подозирали. Героите в тази книга са реални, образовани хора, които в повечето случаи непредумно се оставят да бъдат понесени от една или друга емоционална ситуация, да се отдадат на обстоятелствата, които по-късно често водят до разочарование. Тук, във втората си книга, авторката си е поставила една по-трудна задача и предлага непопулярен похват за разширяване на читателската аудитория. Сборника "Вдъхновение за пътешествия" тя ни поднася 3 цикъла художествени произведения с различно съдържание. 2 цикъла, в които са включени пътеписи, разказващи за впечатленията от нейни походи с български планини, и пътешествия из планини и градове извън България. И особено интересният трети цикъл "Планински разкази". Този цикъл съдържа няколко истории за човешките взаимоотношения, предизвикани от психологическото въздействие на планината върху човешките емоции и промените в съзнанието, които обстановката и преживяванията предизвикват. Пътеписът е безспорно един труден литературен жанр. Той поставя редица предизвикателства пред автора. Това се отнася и за този сборник на Рачева. Но още в първата част "Пътеписи за пътешествие в България" тя грабва вниманието на читателя с предизвикателствата и преживяванията, които предлагат величествената, обгърната в достолепие, непредвидима рила, обгърната в мистика и възвишения и склонове на западни Родопи, суровия, див и прекрасен Пирин, гордо и засяващи се върхове на Стара планина, граничните, тайнствени и любопитни планини Славянка и Беласица. Не по-малко интересни са и пътеписите във втората част "Пътеписи за пътешествията извън България", които ни отвеждат в многоцветната Мадейра, исторически свързаните с България области Власко и Трансилвания и непознатото, но гостоприемно Мароко. В своите пътеписи Ани умело съчетава познавателната и емоционалната част на художественото произведение. Тя описва точно маршрутите, които е преминала, историческите събития и факти, свързани с посетените места, и отделя специално внимание на природните картини и емоциите, предизвикани от красотата на природата. Без да се бои да бъде обвинена в многословие, с думи тя рисува картини, които предизвикат читателя да се преживява нейните емоции. Четейки пътеписите й, всеки от нас може с малко фантазия да се представи като на филм описаните места и природни явления и да се докосне до красотата на всяко едно от тях. Да усети под ръката си пътеките, над главата си слънцето и дъжда, в косите си вятъра, да чуе шепота на листата в гората. В пътеписите на Ани не случайно е отделено специално внимание на митове и предания, съчетани с исторически факти и събития, а в пътеписите за места извън България и на специфични за тези места бит, начин и стил на живот, култура. В своите пътеписи Ани използва дори и лирически отклонения, включвайки поетични произведения от местни автори. По този начин тя успява да ни запознае с характерни, национални, духовни и културни особености. Всички компоненти,
вплетени в обща картина на пътекистите. Правят разказите и живи, предават им духовност и времеви обем, пресъздават атмосферата на други, непознати за повечето от нас светове. За някои те ще си останат такива, но за онези, които имат желание да се запознаят с тях, без да напускат комфорта на дома си, те стават достъпни чрез пътеписите в този сборник. Предложеният в книгата снимков материал онагледява споделените от авторката описания и преживявания. Чрез запечатаните на снимки картини от изминатите маршрути, планински пейзажи, забележителни населени места, интересни обекти, авторката предава допълнителен колорит и допълва атмосферата, в която словесните описания създават. Освен като умел разказвач, тя се проявява и като добър фотограф със свой почерк и гледна точка. Третата част от съдържанието на сборника планински разкази е един много особен, но определено успешен опит да се потърси хармоничен резонанс между човека и природата. Да се погледне чисто психологически на взаимоотношенията, които спонтанно се изграждат между туристите. Известно е, че хората, попаднали в определени обстоятелства, различни от рутинното им ежедневие, проявяват неподозирани чувства или недостатъци на своите характери. Тези необикновени ситуации им помагат да научат повече за себе си и за другите. Човешките взаимоотношения, пречупени през призмата на въздействие на природата, добавят стойности различни от ежедневните. За кратко време, в което хората са принудени да преодолят едни и същи разстояния, природни особености, начин на битуване, те се променят, създават нови взаимоотношения, дори и ако се или не се познават за живота. Типичен случай е разказът "Госпожо, бъдете мой приятел", но в подобни нережистрирани обстоятелства попадат и героите в планината на близко място, спомен за хижа Дерменка и особено в планината като лакмус, защото предизвикателствата, които планината предлага, действат като реактив за създаване или изясняване на отношения между участниците в едно краткотрайно, но откровено мини общество. Външните фактори, влияещи на психиката в подобни случаи, са силни и емоционално провокативни. Важно е да не се пропуска и факта, че всички герои в разказите на Ани са хора, които обичат природата, изпитват необходимост от съприкосновение с нея и са готови да преодолеят неудобствата и дискомфорта, неизменна част от тази любов. Авторката пресъздава своите впечатления и преживявания в особено жив и колоритен начин. Подобно на художник-пейзажист, тя създава с думи картини, които ни карат да се вживеем в тях. Като с машина на времето тя ни пренася от място на място, по стръмни пътеки край живописни пейзажи, от връх на връх, приютяване в уютни хижи, сблъскване с природни особености и препятствия. И всичко това е поднесено без излишен патос и приповдигнество, с майсторство и лекота, с любов към природата и планината, отдаваща се да бъде докосната и оценена, и с готовност, разкриваща за покоряване своите върхове. Всъщност, ние не покоряваме планината, по-скоро тя покорява нас, като ни прави по-чисти и по-добри. Дори да не сте голям привърженик на пътувания и сблъсък с природни предизвикателства, може да откриете в тази книга като врата към други светове и измерения и да се пренесете комфортно и безопасно от безчината на някой връх в България до пустинята в Мароко и да усетите дъха и аромата на планината, на малко познати или непознати за вас места. Димитър Димитров, май тази година.